Здравейте на всички, аз съм Иван Димитров, DJ Иван и това е моят YouTube канал. Занимавам се с диджейство от 2017 година, а през последните около 3 години се занимавам така по-професионално. Имам зад гърба си множество събития като сватби, абитюренски балове, рождени дни, малки концерти и най-различни частни събития. В този канал аз ще ви показвам как се развива един диджей, каква техника ползва, различни ревюта на тази техника, както реални събития от това и извън професионална част, някои от моите хобита, които правя, различни неща извън работата. Ако всичко това ти звучи интересно, може да се абонираш за канала и да следиш това, което качвам. И като за първо видео, така ударно, ще влезем с анбоксингът на новият контролер на Rane, а именно System One. Преди да започна с отварянето и с анбоксинга, няколко думи за контролера, защо избрах точно него и защото доста ми хареса като визуално и функциите, които предлага. Контролерът според мен ще пасне доста добре на стилът ми. Все пак това е първият моторизиран тенталон контролер и доста добре оптимизиран с доста ефекти и то по различен начин да бъдат пускани. Аз до сега ползвах XDJ на Pioneer XZ, доста бях доволен от него. Този контролер ме грабна визуално и по функциите, които предлага. Rane през последните години пуска доста добри попадения. Работил съм с Rane Performer на един колега. Доста така бях впечатлен от патките и бързата възможност за ефект. И затова реших да взема този контролер. И сега да започнем с разопаковането. Ето вече сме тук, започваме да отваряме. Доста се вълнувам, от няколко дена чакам контролера. До сега не съм се вълнувал за друг контролер. Да видим дали този ще приучаваме. Виждаме погледът отбора, които са джобовите. Не знам. Обезопасят контролера, разбира се. И така ето го и контролера, целият си блясък, доста масивен и доста добра изработка на пръв поглед. Сега ще сбудим джобовите, сега не съм сбавил никога джобове. Сгубихме го вече. Кабелите, с които идва, захранваш кабел, плюс този дето USB-C, сервис менюал и лепенки за пале, все като малък компютър. Ако това, което правя ви е харесало, може да се абонирате за канала и да следите за подобни видеа като това, като е анбоксинг на този прекрасен контролер, също и други подобни работи. Довиждане и до следващия път!